Вече се намираме на територията на Пазарджишка област, на 103 км посока София. До мен е господин Георги Сербезов. Познавате го добре. Той е представител на природозащитна организация. Здравейте, господин Сербезов. Казахте ми току-що, че до преди броени минути тук от моста висеше обесено куче. До преди 10 минути, когато дойде пожарна от Пазарджик, след като подадах сигнал и някъде половин час след това реагираха, дойдоха, дигнаха го, трупа в момента се намира, завлечен е там в страни. Имам снимки, разбира се, и както висеше кучето, и както е зафърлено, така, както си е със самото. Ако правилно ви разбирам, хората, които дойдоха от противопожарната служба и свалиха трупа на кучето, го завлачиха там в нивата. Точно така. Да, кучето в момента се намира там. Добре, колко време ви отне и каква беше перипетията да сигнализирате за случая? Това се е случило поне преди 3 часа, когато ми се обади разплакана госпожа Боснева от София, свързана с човека, който е подал на нея сигнал. Също много разтревожен, каза каквото трябваше да правя, ще съдействам да говоря. Това просто някога трябва да пристане. Това наистина някога трябва да пристане. Това е седяло 3 часа тук на показ на този огромен трафик на магистралата. Нека да пробваме да извадим фотоапарата ви, доколкото да пробваме да покажем нашия оператор, ако е възможно. Люба, сега се приближаваме малко напред. Апарата на господин Сербезов. Ще се опитаме да покажем. Трупа, който се намира. Да, само за момент ви моля за малко търпение. Снимка, която господин Сербезов е направил. Трупа на кучето е висял няколко часа. Както разбрахте, той е положил необходимите усилия, но за съжаление са го препращали от служба на служба. В крайна сметка... Питахме кой ще се погрижи за трупа в крайна сметка. Не мога да отговоря. Първо на кой телефон звъннахте? На 160. Оттам? Оттам аз не разбрах, че говоря с Пазарджик или с някаква централа. Казаха да, ще реагираме и след около половин час пристигна пожарна. Един човек слезе с каска, откачи кучето, дръпна го на някъде. Аз отидах да говоря с пожарникарите в колата, да ги помоля да изчакат вашия екип. Казаха, че много бързат, понеже имат малко щат. Трябва да се връщат, да свършат какво ще свършат. Какво ще правите с трупа? Ние не отговаряме за трупа. И след това минах да го потърся, го намерих там, където още седи. Добре, от тук нататък кажете ми, кой трябва да погребе трупа на кучето? Вече не знам, наистина не знам. Това е, според мен, поне от това, което съм чел като закони, куче трябва да се погребва на минимум 1 метър дълбочина. Нормалната практика е да се казва се обезвреждане по закона за ветеринарно-медицинско дело в Икарисаж. Но ето, кучето седи там и не мисля, че има някакви изгледи, някой да го дигне. Добре, в такъв случай на нас какво ни остава в момента? Вероятно отново да позвоним на телефон 112 и да подадем отново сигнал, нали? Вероятно да. Вероятно да. Аз наистина съм изчерпан от към идеи, не знам повече какво да правя. Последното, което е да ви питам, вероятно не е първият подобен случай, на който се натъквате? Перманентно има. През месец-два нещо, което успяваме хубаво да документираме и да дигаме колкото може повече шум, подаваме жалби до прокуратура. Никога нищо не се е случило до този момент. Няма нито един санкциониран случай на жестокост към животни, при положение, че закон има от 2 години. И той забранява не просто убиването на животни, а жестоко отношение към животни.